Стопанисваме 45 декара биоградини от сливи, 52 декара от орехи и 5 декара лавандула, които предлагаме на преработватели и на крайни потребители. Започнахме с производство на плодове и зеленчуци. В началото сяхме дини, пъпеши, краставици, домати. Спецификата на работа на отклони към трайните насаждения. Инвестицията е еднократна, но не е малка. Сливите, които ние произвеждаме, обикновено отиват за преработка в компоти, сладка и сушени плодове. Но голяма част от тях отиват и за изваряване на ракия. Основните ресурси за отглеждането на градината са машини, с които се обработват почвата, човешки ресурси за прибиране на реколтата и за допълнителни дейности в стопанството. Основният ни ресурс е семейството. В случаите, когато се налага наемането на работна ръка, използваме хора от селото, които идват, но те са неквалифицирана работна ръка, които само подпомагат. Основните ни партньори са преработватели на лавандулово масло и на плодове за консервната промишленост. Клиентите ни са корпоративни, които вземат за преработка нашите плодове и продукти. В същото време предлагаме и на место за крайни потребители. Тук на место имаме импровизирана сергия, на която се продават продукти. Също така на няколко търговски обекта се разпространява. До нашите клиенти достигаме чрез изложения на панаири, преки контакти с познати преработватели, които са доволни от нашата продукция. Препоръчани сме от тях и по този начин стратегическо е мястото, на което се намираме. Това е главният път Балчик-Добрич, на който трафика е доста оживен. Сама по себе си градината е самата реклама. Имаме страница на Димитрон във Фейсбук. Оттам получаваме също предложения за контакти. Основните ни разходи са за консумативи и за човешкия ресурс. Въпреки че в момента нашите основни клиенти са преработватели и крайни потребители, ние имаме за цел да пакетираме наша продукция с сушени на сливи и други методи на изваряване на сокови и така нататък за постигане на по-добра конкурентна среда. И искаме да затворим цикъла на производство. Ние сами да си продаваме краен продукт с добавена стойност.